Здравейте колеги, аз съм Стоян от Мана България и съм супер щастлив да ви споделя как върви подготовката ни за изложението другата седмица, най-голямото строително изложение в България, където може да видите всички най-големи фирми на едно място, само и единствено в Интерекспо център, където ние ще участваме за трета поредна година. Фирмата ни е на 2 години и половина, но ние участваме за трета поредна година на най-доброто изложение, където са събрани всички професионалисти в бранша. И съм супер щастлив да ви споделя, че току-що ни пристигнаха ето тези сладки каталози, които с моята любима колежка Милена направихме. Взех и здравето на момичето и успяхме да сътвориме тези уникални брошури, преведени на български, където описахме абсолютно всичко необходимо за разликите между различните ножове на Окс, Спицким, революционната система ножове с сменяеми остриета, където имаме меко пластмасово острие, имаме твърдо пластмасово острие, имаме метално острие с пластмасов амортисьор, а допълнително може да си сложите и гребен, ако искате. Също така направихме и ето тези брошури за абсолютно всичките маламашки, както много добре знаете. Окс имат много богата гама от маламашки, където тук описахме точно всяка маламашка за какво се използва. И приятели, 10 000 броя от едните, 10 000 броя от другите на изложението ще можете да се запознаете. Така че очакваме ви другата седмица от вторник, сме там. 10 часа отваря врати изложението за посетители. Заповядайте да ви покажем най-новите и най-интересни неща и инструменти, които ще ви спестят страшно много време и сили във вашата работа и ще ви помогнат да си пазите здравето, като не ви намалява, като ви намаляват износването на ставите, ще ви помогнат да работите по-бързо и съответно това значи, че ще печелите повече. Очакваме ви другата седмица в Интерекспо център, зала 3, щанд C15. Ще се видим там, ще правим много демонстрации и ще ви показваме всякакви полезни неща. Една от изненадите, която ще ви покажем, ще можете лично на място да видите и да пробвате най-новият жираф на Мирка, който е с ексцентрично движение и тежи невероятните 3,5 кг. Така че, колеги, очакваме ви в Интерекспо център другата седмица. Безплатна покана може да си изтеглите от нашия сайт, за да не се налага да плащате билет на входа. Отивате в раздел блог, където са статиите на сайта и виждате статията безплатна покана. Един файл, сваляте си го на компютъра, принтирате го, попълвате го и го давате на входа, за да не плащате вход. Това го правим само за вас, за да можем да ви помогнем и да сме ви максимално полезни. Очакваме ви другата седмица. Интерекспо център. Приятна събота и неделя на всички и до скоро!